Дами и господа, този поздрав е специално направен за Борка Пияката, Петър Мързеливия, Ивано Пела, Васил Мерцедеса и господин Рибата за най-мощната фамилия. Стефанови всяка майка не ражда такива шампиони. Вали гармина Борка патрона, всичко му върви, а вела Гая Гил за най-големия, за Васил патрона. Хайде брат ми Иван, вала баба Рудан и България, Яша вала Петър. О, господин патрона, си боса на България. Всяка майка такива шампиони не ражда. И Симан Будбари фамилия, Хабабара в Тумен. Вали гармина Борка патрона, пак му върви. В България той е човека, канадикен тут вала Борка е душманен мударе. Иван патрона, най-големия. Най-варо Анди България. Иван патрона за мен постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите